Днес започва мисия на Международния валутен фонд в България, както ви съобщихме преди малко, чиято цел е да извърши преглед на състоянието на българската икономика. Сега включваме за ексклузивен коментар Васил Карайванов, макроекономист и преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Добро утро! Добро утро! Господин Карайванов, каква кондиция се намира българската икономика в момента? Има ли повод за притеснение предвид текущите макроекономически показатели и тенденциите там? Кондицията е нормална като за българската икономика, така бих я определил. Международния валутен фонд при предходното си посещение, при есенното посещение, прогнозирах ръста за 2023 година от 1,7%, където наистина отиваме. Също така инфлацията да бъде около 8,5% за 2023 година. Сега вече за 2024 година прогнозите, които бяха направили, са за ръст на брутния вътрешен продукт от 3,2% и намаляване на инфлацията вече към тя да се успокои до към 3,5% през тази година. И може би ще потвърдят или ще коригират леко с малки десети от процента тези свои прогнози. Да кажем заключенията на мисията от 2020 година. Основните предизвикателства пред икономическата политика в България в средносрочен план тогава са били разликата в доходите спрямо останалите страни от Европейския съюз, неравенството в самата България също остава високо, а обществото и икономиката са изправени пред значителни демографски предизвикателства, като всичко това изисква всеобхватни структурни реформи. Ако направите извод от предишните мисии на МВФ в страната, очаквате ли този преглед да извади някакви скелети от гардероба на българската икономика? Само да добавя, че от есента, от миналата година, основен проблем, който пък са посочили, е песимистичното отношение на българския бизнес и очакванията му за приходи през следващата 2024 година. Всъщност ще излязат, може би, някои скелети, за съжаление, тъй като българската икономика е относително малка и силно отворена и много зависи от това какво се случва в другите икономики. Между другото, за тази година, за 2023 година, нали, вече стигаме рекорден брутен вътрешен продукт, рекордно ниво на брутния вътрешен продукт, но също така се наблюдават вече и тенденциите за забавяне на износа, което пък ще удари и като цяло икономиката на страната. Това, което също така наблюдавахме през последната година, е силно забавяне на брутната добавена стойност, нейния ръст. Дори през последното тримесечие при експресните данни на НСИ имаме само 0,2% ръст, което е в рамките на статистическата грешка. Тоест, това, което показва този показател, е, че самата икономика, индустрия, услуги, селско стопанство не генерират достатъчно добавена стойност вече. Спрели са, стигнали са пиковото ниво и тук или трябва да има някакво силно подритване, или от външните партньори да има нарастване на търсенето по някакъв начин. Но предвид обстановката в икономическата обстановка и конъюнктурата в основните партньори на България, ще бъде трудно за 2024 година. Да поговорим и за публичните финанси. Преди дни Министерството на финансите съобщи, че по предварителни оценки към края на февруари има бюджетен излишък от 1 милиард лева. Икономистът Калоян Стайков обаче написа, че не е много коректно да се сравняват приходите и разходите за първите два месеца на тази година със същия период на миналата, защото тогава нямаше приет бюджет и се действаше по параметрите от 2022 година. Нещо повече, анализът на Стайков показва, че
Нито събираемостта се подобрява в началото на тази година, нито може да се заключи, че има някаква оптимизация на разходите предвид практика за управление на капиталовите, на капиталовата програма в последните така два месеца на годината. Има ли нарастващи рискове при публичните финанси в страната? Ами да, има в други предходни години сме имали по 2 милиарда излишък по това време, така че нали, този 1 милиард е добра новина, но не е най-добрата новина. Всъщност, наистина, от гледна точка на публичните финанси, най-щекотлива е темата за капиталовите разходи. Всъщност, ако искаме нашата икономика да постига нива от 190-200 милиарда лева на година брутен вътрешен продукт и това да бъде устойчиво, в общи линии размера на инвестициите в страната трябва да бъде поне 25% и то за дълъг период от време. От тези, т.е. 25% от 200 милиарда са около 50 милиарда лева на година и от тези 50 милиарда поне 20 трябва да е за държавата, които трябва да прави българската държава. А ако си спомняте за предходни преди година имаше един бюджет с рекордни публични инвестиционни разходи от 12 милиарда, много далеч от 20-те необходими. И тогава беше някакъв успех за бюджета. След това не бяха реализирани, съответно бяха реализирани наполовина, но всъщност наистина това е един от основните проблеми на българската икономика, че държавата не може да си реализира програмата за капиталови инвестиции. Да коментираме и още един риск. Икономисти като Георги Ангелов и Лъчезар Богданов предупредиха, че бързият ръст на ипотечното кредитиране, 38% през януари тази година спрямо януари миналата, води до надуване на балон на жилищния пазар и че нещата няма да свършат добре за банките и част от кредитополучателите. Какво е нивото на този риск според вас и започва ли ситуацията да напомня тази на онзи огромен имотен балон, който се наду 2005-2008 година? В никакъв случай ситуацията не напомня на онзи балон. Също така, аз не виждам такъв невероятен риск, както колегите отчитат. Най-малкото, защото през януари имаме много голям спад на кредитите спрямо раздадените през месец декември, между другото. Ето, това се дължи на сезонни фактори. Всяка година е така. Януари е по-слаб за имотния пазар от декември. Винаги е така, но все пак тренда вече е надолу. Има успокояване на раздаването на кредити. В същото време кредитите не надхвърлят новите депозити. Тоест има достатъчно пари в банковата система, с които банките раздават кредити едно. Второ, много голяма част от сделките с недвижими имоти не се правят с ипотечни кредити. Тоест ипотечните кредити са в рамките на една четвърт до максимум една трета от общия пазар. Тоест да се направи извод само на база на промяната в кредитите, че има балон на пазара за недвижими имоти, не е много сериозно. Има обаче коментари, че политиката на банките за отпускане на повече ипотечни кредити и същевременно за увеличение на лихвите по кредитите за бизнеса и другите условия там ограничава потенциала за растеж на българската икономика. Какво е мнението ви? Ами, в общи линии, наистина банките имат различна политика по отношение на ипотечните кредити, по отношение на кредитите за бизнеса. Кредитите за бизнеса се отпускат на база предимно в евро в последните месеци и са на база на Юрибор, който вече е в диапазона близо до 4%, 3,8-3,9%, докато пък ипотечните кредити, и трябва да споменем, че те са в много по-нисък диапазон на кредитирането, 2,4-2,5% на годишна база и са предимно в левове. Но това все пак са с ресурси от домакинствата, на които пък лихвите по депозитите са пък близки до нулата.
дали ограничават, чрез кредитирането ограничават развитието на българската икономика, ами всъщност българската икономика се ограничава от пазара. Кредитирането е един елемент от разходната част, не от приходната. А развитието на икономиката зависи от приходната част и много зависи от това на кои пазари българската икономика ще се фокусира. Благодаря ви много за това участие и благодаря, че се включихте в този така труден за вас час, във време, в което трябва да закарате децата си на училище. Много ви благодаря, Васил Карайванов, макроикономист и преподавател в Софийския университет Св. Климент Охридски.